явно. Но като цяло смисъл трите оси ти правят, т.е. ако не летя като тебе, трите оси ми помагат за по-плавна картина. Да, не, аз знам, че е така. Аз обичам закъснения. Ти си го правиш. За йол. Така ли? Да, слагам закъснение от тараница и като му напича. Супер хитри детки, той си прави така. Не като три оси, но наподобява. Плавно Готиното е като караш на FPV, че знаеш винаги на къде си. Нали, заради това. Его е. Какво? Това е малкото да роди. Ето. Подписваш ли се, бе? Сам ли си правиш селфи? Сега в него нямаш наблюдение. Абе, болчета се му развъртат ли си на рамка? На кое? На рамка. Всичко е с тредлок. И тук е с high strength. Хитър си. Тази рамка правих една хекса преди един много време. Изгубих и половината болчета, браче. На всяко лете и липсаха по едно болче. И накрая тредлок. Ама докато се усети тредлок, че го трябва. Не мога да си позволя да го разбият. Не, той си падат някакви болчета, те си остават сглобени нещата, разбираш ли? Просто като се превърне нещо ми хлопа така. Да, имаш кофти, ако това нещо стане в поле. Естествено. Иначе тия на моторите два пъти ги виждам, че леко са завъртяни и след това ги почистиха разбита на ново, стегна ги на ново. Са тия ли? Тия си се въртат, да. И от тогава не е имало такива случаи. Тия си се въртат. Другото дето е... Не знам, защо не са направили тук малко удължено. Защото ако паднеш и кабелите заминават. Да. Ма то е твой избор дали ще ги натикаш там или... Да, ама е по-готино. На новите, където са и на това му слагат едни по-големи. Да. Както са на 650. Кой знае там по принцип има така предпазна част и кабелите минават отвътре. Т.е. си да го удариш, няма нито да не си ли ги флашва, че са облечени? Флашване си? Ама си ги резнал отдолу лекичко. Да, в смисъл да си личи. Да. Защото гледам, че е оригиналният шринк. 30 ампера. Да. Ама са такова смисъл... Тия карат по 3 ампера, брат. Не са по 3 ампера. Колко са? Много са мощни, като ги напълниш. В смисъл това има много сериозен клайм рейт. Колкото и да ти изглежда така. Някой път ще ти покажа на заредена батерия. Да. Супер много мощно са. Голям, тежък. Но въпросът е, че като не ги пънеш, са много икономични. В момента, в който им дадеш много жега, се изтребва много сериозно. Няма, тия мотори по-малко харчат като ампери. Разбира се, ако ги караш на много клетки, да. Абе, доволен съм, аз съм много доволен. И са такова, и нямат почти никакви вибрации, да не кажа никакви. Това всъщност е едно от най-важните неща. Нагласи ли го вече?